Но когато еврото дойде, не знам, обречени сме. България се готви да унищожи нейния лев и да го замени с евро. Какъв съвет бихте дали на българите? Никога, никога, не дейте. Как виждате бъдещето на Европейския съюз? След еврото става по-зле. Добре ли е икономиката след еврото? Не мисля така. Мислите ли, че еврото разрушава вашата икономика? Да, така мисля. Да. Беше шокирана след приемане на еврото. Щастливи ли сте, че заменихте вашата куна с евро? Не. Определено инфлацията е поради превалутирането от куна към евро. Да не приемат еврото. Трябва да разрешите механизмите за производство на вашата валута, така че да не можете да възстановите вашата валута. Това евро е нещо лошо. Хърватия, бойкотираме магазините. Европа става все по-слаба и по-слаба. Искаше ми се да ми плащат колкото ми обещаваха по телевизията. Всичко е толкова скъпо, мислех, че Загреб ще е по-евтин, отколкото е. Щастливи ли сте, че заменихте вашата куна с евро? Не съвсем. Не правете това. Да, куна. Предпочитаме куна. Куна беше по-евтино. Не харесваме нашето правителство. Запазете вашата валута. Запазете вашата валута. Запазете си лева. Да, запазете българската валута. Здравейте, скъпи сънародници! Включваме се от Загреб, столицата на Хърватия. Дойдохме тук, за да ви покажем и другата гледна точка, а именно какво се е случило с хърватите, какво се е случило с тяхната икономика, с техния начин на живот, с техния стандарт, след като са приели еврото и са станали част от така наречения клуб на богатите. Куна или евро? Хайде! От България сме. Разбираме хърватски. Правим видео за инфлацията, покачването на цените, икономическите затруднения, защото следващата година искат да направят същото и в България. А ние желаем да представим на българите как се чувствате като нация относно еврото, икономиката, скока в инфлацията. По-добре ли е? Не, не е по-добре. Беше по-добре, когато имахме куна. Но когато еврото дойде, не знам, обречени сме. Инфлацията е много висока. Цените на храните са много високи. Заплащането също ли се увеличи? Заплатите са ниски, а цените на храните се повишиха. Причината за това еврозоната ли е? Мисля, че да, заради еврото. Случи се след като влязохте в еврозоната? Когато имахме куна,